Живей като звяр или живей с маска. Уху! Болестта може да навреди на хората. Боже, може и да приемам образа на животно, но не съм дивак Фейра. Продължаваме с четенето от 7 глава. До момента елфа отиде до къщата и я взе живот за живот, т.е. след като тя е убила вълка, значи сега той трябва да вземе нейния живот. И тя отиде с него, тъй като той обясни, че това не значи, че тя трябва да умре, а може да отиде в неговият свят и да живее там завинаги. Полузвяр, така ме наричаше Неста. Само че в сравнение с него, с това място, в сравнение с елегантния набрежен начин, по който държаха бокалите, начина по който златокосият ме наричаше човеко, в сравнение с върховните елфи, всички ние бяхме полудиви зверове. Нищо, че те са тези, които могат да се превъплъщават в създания с козина и зъби. Преди да попиташ, храната все още е безопасна за теб. Казах ти, Тамлин, уменията ти с жените определено са изгубили силата си през последните десетилетия. Предпочитам да не обличам рокля. И защо не? Попита Люсиен. Защото е по-лесно да ни убие, ако е с панталони. Боже, че Тамлин чак отишъл и занесъл чиния с храна. За хората е чест да им сервира върховен елф. Изглеждаш по-добре от преди и косата ти е чиста. Мали? Какво ще правиш с живота си не е мой проблем. Нямаш ли Тамлин я пита дали няма някакви интереси. Аз съм точно толкова объркана, колкото е и Фейра. Маля, колко е напрегнато. Какво се случва тук, Боже мой? Семейството ми няма да изкара и месец без мен. Знаеш ли какво е да си гладен? Знаеш ли какво е да не знаеш кога ще ядеш отново? Челюстта на Тамлин се стегна. Семейството ти е живо и е добре? Наистина ли имаш толкова лошо мнение за елфите, та вярваш, че няма да се погрижа за тях, след като съм отнел единственото им средство за препитание? И тя го пита, заклеваш ли се? И той казва, кълна се във всичко, което съм и което притежавам. Не смей да правиш онова, което мислеше да направиш, каквото и да е то. Ауху! Храната не е омагьосана, в нея няма отрова и ако припаднеш, вината ще е само твоя. Така че ще останеш на масата и ще ядеш, Фейра. А Люсиен ще се постарае да се държи любезно. Цялата храна изчезна. Наистина ли точно това ви интересува? Дали ви намирам за по-привлекателни от човешките мъже и дали си имам някого у дома? Аз направо не знам какво се случва тук. Не. Аз съм... не знам какво случва. Защо си толкова щедър? Така или иначе убивам твърде често, а ти си достатъчно незначителна и няма да окажеш влияние на начина ни на живот. Освен ако не решиш да започнеш да ни избиваш. Боже, какво е била направила в стаята си? Мислиш ли, че като ме перне въже през лицето, не мога да ти потруша костите?
Там всичките ли елфи с маски по дяволите? Защитата, която ти предлага господарят, си има своите граници. Всички други ще искат да те хванат и да те убият просто защото си човек, без значение какво си сторила на Андрас. О, люляк, колко много обичам люляк. Не можех да пренебрегна чисто мъжката привлекателност на тази силна челюст, на топлата му загоряла кожа. Всички мъжели, които описват книгите, са леко мургави. Уху! Всички имат заповед да не те докосват. И все пак съм затворена в имението ти, защото наруших правило, за чието съществуване не знаех. Какво изобщо правеше приятелят ти в гората в онзи ден? Договорът не ни забранява нищо, освен да ви пробваме. Какво значи това? Болест. Те не могат да свалят маските. Вау! 50 години. Оле, това изречение просто е много добро. Болестта може да е жестока, нали? Живей като звяр или живей с маска. Сякаш писателя ми казва нещо от сорта на живей като това, което си и бъди истински, или живей с една фалшива маска и се преструвай на това, което не си. Това много ме докосни изречение. Андра се преминал, за да търси лек. Болестта може да навреди на хората. Може и да приемам образа на животно, но не съм дивак Фейра. Вау! 7 глава беше много добра. 7 глава много ми хареса. Толкова неща се разбират в нея. О, вау! Много ми хареса. Браво! Докато четях, буквално си представях как гледам филм или сериал по телевизора. Ей така просто. Много добре написано, много ми харесва. Задълбочава се повече, грава ти интереса. Нямам търпение да продължа да прочета, но трябва да работя!